Те са подготвили невероятни ревюта, посветени на цветята и на дрехи, свързани с цветята. Сега обаче изпратихме нашите близначки Еми и Дори в един градински център, който е прекрасен и които ще ни дадат идеи как да се грижим и какви цветя да си изберем, за да ни стане готино и в къщи, защото според мен, ако искаме наистина природа да влезне във всеки дом, трябва да си купуваме цветя и те да са живи. Затова вижте какво направих. Цветята носят положителна енергия. През пролета трябва да положим специални грижи, особено когато ги изнасяме от затворено помещение на балкона. Ето няколко ценни съвета. Тези цветя, които са изкарали на стайна температура, няма да могат сега да тръгнат на балкона. Ще изчакате поне до май месец, за да изкарате цветята на балкона. Ако имате двор и можете да съдите, нали, тези са външни цветя, тук е окей. Сега това, което можете да подпомогнете вътрешните растения, е да ги присадите. Максималният размер, в който този, да речем, размер саксия може да се присади, е в този. Тъй като иначе тя почва да расте в корените си, а не нагоре. И тук слагаме дренаж първо, да кажем, нали. Дренажа, това може да са стари счупени саксии, парченца от мозайка, чакъл или каквото се сетите, каменисто нещо. Да, отгоре пръста и субстанцията, която сте купили от магазина или сте извадили от... Да, бе, не от гаража. По-скоро интересното е, че повечето хора си събират пръст от гората, което е много рисково. Затова препоръчвам това, което ще извадите от гората, да мине през фурна. Значи слага се в една голяма тава тази пръст и се държи на около 50 градуса поне за половин час. По този начин всичко вредно, което е в тази пръст, ще измре и ще остане само основата. Аз съм подбрала да ви покажа растения, които са крайно непретенциозни и също така не скъпи. Кротона е такъв вид растение, което примерно в този размер струва около 10 лева. И е много красиво растение, ако е подходящо отглеждано на силна светлина, да речеме. Ето тук може да се види, то се обагря като есенни листа. Дървовидната красола, позната като дървото на живота, помага на сдържаните хора да разкрият себе си и внася добро настроение. Слави се с това, че помага за подобряване на финансовото състояние. Поверие гласи, че ако след 10-та година започне да цъфти, трябва да приготвим голям чувал за парите си. Това се нарича ехмея, то цъфти много красиво, за съжаление не намерих цъфтящо такова. То е, независимо, че е вечно зелено, има един период, в който на втората, третата година цъфти в розово и след това, за съжаление, умира. Тъй, че реално живия екземпляр е ето този тук, а този вече е прецъфтял. Винаги се полива вътре в фунийката, тъй като ако поливаме тук, е съвсем възможно ето тази част да загние. Ако поливаме обаче такова растение с силно хлорираната вода, която е почти навсякъде в България, то става с тези силно изявени бели петна. Кротона каква височина достига? Ами тези могат да достигнат доста голяма височина, което също е добре като въпрос да се обсъди дали човек да си взима такива растения, които растат толкова нависоко. Примерно ето тук, това е драцена, едно много популярно растение, тъй като е най-евтиният вид палмовидно, което се продава. Колко струва? Ами драцената, когато е висока около 40-50 см, е около 15 лева. Което я прави много достъпна и много популярна. Освен това, тя е лесна за отглеждане от видовете палми. Проблема на драцената е, че тя за 2 години ще стане този размер вече. Едни от растенията, които излъчват позитивна енергия, са цитрусите, а благодарение на аромата си подобряват дишането и концентрацията. В период на цъфтеж не трябва да се пипат и преместват на друго място. Чувала съм, че не е хубаво да има цвете в стаята, в която спим. Това мит ли е? Истина ли е? Не е никакъв мит. Факт е, че растенията нощно време отделят и етерични масла, ако щеш, и не е много препоръчително. Има растения като мушкатата, които издават един особен мирис, който също не на всеки е приятен. Затова трябва да внимаваме и с такива неща и не бива много сериозно така да се с цъфтящите, особено растения, да се развихряме в къщи, защото не е сигурно, че това е полезно.